flow when the lights source. Tell my bitch I make a living on the race course. Просто хора, аз съм Monster BG. Този видео ще ви кажа една много лоша новина. Особено топстер. Човека първоначало, аз написах браво, после му писах здравей, той хакнаха ми профил, аз викам на YouTube или Facebook, той аз му писах, после пак ми записах. И аз писах дано да не стане, дано да не хакнат и на Мега BG. Дано да не хакнат, нали, сега се върна. Тук съм. Хора, канал му, в смисъл, има само 2 клипа. И сега върна. Това е канала му, видеоклипове. И някакъв му е качил клипа. Спирам да снимам. Вижте, че съм фейк и нямам реал. Чао. Хората ще да му дават лайк. Тук е някоя песен хакти. Да. Да. Вземам хайпа за клипове, хората да му дават лайк надолу. Така и така. И затова дано да не стане и на Мега BG, защото на Мега BG доста има водачи и аз не искам той да си ги загуби и аз. Плюс това топстер, дано ти пак да си върнеш канала, оня пенас, който ти е хакнал канала, да му набутам на пая. Пише ми. И да, хора, ми се спали всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. Абонирайте се за мен и за топстер. Чао.